Това е втората част на видеото как да наредим купчето на Рубик. Така, стигнали сме до последния ред. Наредили сме първите два. Ако не сте гледали предното клипче, в което показвам как се редят предните два, отидете да го видите. Линкът ще бъде долу. Така. Първо гледаме центровете. Т.е. тези. Жълто и оранжево, жълто и зелено, жълто и червено и жълто и синьо. Жълтото трябва да сочи надолу, за да направим жълтият кръст. Нещо подобно е като горе с белият кръст, но е с жълт кръст. Така, за да завъртим тези две купчета, трябва хващаме страната, която не ни трябва, с лявата си ръка. Страната, която хванем с лявата си ръка, тя няма да се промени. Тоест това и това няма да се променят, а само тези двете купчета. Така, хващаме с лявата си ръка и правим следното. Въртим средната страна надолу, така, завъртаме веднъж надясно, вдигаме средната страна, още веднъж надясно, смъкваме отново средната страна, още веднъж надясно, вдигаме средната страна, още веднъж долният ред надясно, смъкваме средната страна, долният ред надясно, бялото си идва на мястото, вдигаме, долният ред още веднъж надясно и сега сме получили жълтият кръст. Сега, трябва тези две купчета, понеже са за различни места, трябва да ги разменим. Понеже не искаме червеното и синото да се разместят, хващаме синото в ляво, така лявата и задната страна не се променят, а само предната и дясната. Хващаме синото в лявата си ръка, завъртаме дясната страна надолу, долният ред два пъти наляво, вдигаме дясната страна нагоре, долният ред още веднъж надясно, дясна страна надолу, още веднъж надясно, бялото идва на мястото, вдигаме, връщаме долната страна още веднъж надясно и така всички центрове си идват на мястото. Ето, жълто и зелено, жълто и червено, жълто и синьо и жълто и оранжево. Сега трябва да се заемем с ъглите. Оглеждаме дали евентуално някой от ъглите не си е на мястото. Така като гледам, никой не си е на мястото, в такъв случай няма значение как ще го хванем. Отново, ако има някой ъгъл, който си е на мястото, хващаме го с лявата ръка, защото той не ни трябва да се мърда, а само другите. Така, понеже нямаме никой от ъглите, който да си е на мястото, няма значение как ще хванем купчето. Правим следното. Дясната страна надолу. Веднъж долният ред надясно. Лявата страна надолу. Долният ред наляво. Бялото отдясно си идва на мястото. Връщаме го нагоре. Завъртаме долният ред веднъж надясно. Бялото си идва на мястото. Връщаме нагоре. Връщаме долният ред веднъж наляво. И гледаме какво се е променило. Така. Това купче си е дошло на мястото. Завъртяно е в грешната посока, но това се оправя следващата стъпка. На мястото си е, защото то е синьо, оранжево и жълто. Ето, оранжево, жълто и синьо. Така, понеже не искаме то да се мърда, хващаме го с дясната си ръка, с лявата, извинете, и въртим дясната страна. Веднъж надолу, същото правим. Дясната страна веднъж надолу, долният ред надясно, лявата страна надолу, веднъж наляво, дясното си идва, бялото си идва отдясно на мястото, връщаме нагоре, долният ред надясно, бялото си идва отляво на мястото, връщаме нагоре, долният ред връщаме веднъж наляво и сега това купче си е на мястото, това си е на мястото, това си е на мястото и това си е на мястото. Сега, обръщаме жълтото да сочи нагоре. И избирате си някой от ъглите, от който да почнем. Няма значение от кой ъгъл ще почнем. Примерно този.
гледаме на къде е обърнато жълтото. Ако сочи към нас, започваме първо така, като дясна страна обръщаме нагоре, т.е. към жълтият кръст. Ако жълтото сочи, както е в този случай, надясно, почваме с страната, която сочи към нас, завъртаме я наляво. Така, завъртаме тази страна наляво. След това, дясната страна нагоре, предната страна надясно, дясна страна към нас, предната страна отново наляво, дясна страна отново надясно, нагоре, извинете, предната страна наляво, дясната страна надолу и ето купчето се е завъртяло. Сега, тук е много важно да не почнете да въртите купчето така, а да запомните къде е било и завъртаме само най-горният ред. Го завъртаме. Да може следващото купче да дойде на мястото на предното, където е било, на предходното. Тоест в този ъгъл. И същата процедура. Бялото е към нас. Тоест, бялото, извинете, жълтото сочи към нас. В такъв случай, дясната страна завъртаме веднъж нагоре, предната страна наляво, дясната страна към нас, предната страна надясно, дясна страна към жълтият кръст, предната страна наляво, дясната страна към нас, страната отпред, пред нас, завъртаме надясно и това купче и то се завърта. Същата процедура правим и с следващото купче. Като не забравяме да не въртим купчето както ни падне, а запомняме къде сме били и завъртаме само най-горният ред, така че следващото купче да дойде на мястото на предходното. Понеже жълтото е отдясно, започваме с страната пред нас. Завъртаме я веднъж наляво, страната в дясно, веднъж нагоре, предната страна надясно, страната, която е дясната, завъртаме я към нас, предната страна наляво, дясната страна нагоре, предната страна надясно и дясната страна към нас. Ето и то се завъртя. Общо са 8 стъпки. Сега, остана още едно. Не го завъртайте веднага, а само най-горният ред. Ето така. Така. И повтаряме същата процедура. Като правим, понеже жълтото е към нас, завъртаме дясна страна нагоре, предната страна наляво, дясна страна надолу, предната страна надясно, дясната страна нагоре, предната страна наляво, дясната страна надолу, предната страна надясно и донаместваме го. И както виждате, купчето е наредено. Надявам се това видео да ви е помогнало. В следващите видеа ще покажа различни методи, които са за по-бързо нареждане на купчето, но за да са ви полезни те, трябва първо да усъвършенствате този метод за начинаещи, защото без него ще ви е много по-трудно. Ако ви е харесало това видео, харесайте видеото, благодаря ви и чао от мен.